Със смъртта шега не бива. Смъртта е неизвестност. Преди години, когато върваше миграцията, нашето село го нападнаха гражданите. Имаше един Топузов, началник на животновъдството в Министерството на земеделието. Нападна и той нашето село и му хареса местенцето на брат ми. Парцел беше първо, после го отчуждиха за разширение на селото и той Топузов прави упражни натиск. Брат ми ходи при кмета. Сина си го пази, вика, не го давам. Обаче оня Топузов пак упражни натиск и един ден току-що варяха камъни, мартаци и тухли и запяха градил Илия Килия. 50 дена в новото разширение миришеше на гроздова, а брат ми Кунчо... какъв човек? Не можеш го разбереш. Все край сторежа се навърта. Уния пеят градил Илия Килия и той пее градил Илия Килия. Ти що пееш, викам? Що пееш, бе? Мълчи. Викам си, на брат ми ще му изгорят бушоните. Отмъстителен човек беше брат ми. Аз по-отмъстителен човек не съм виждал. Бате, викам май така внимателно. Не дай да ходиш там да пееш. Ще взема да ти пусне дома и селото. Може и луда те изкарат. Ще кажат ми, той Кунчо ходи и пее, какво работил. Верно казвам, че труда е песен, но кога работиш и не пееш, нали? Вземеш ли да пееш, това вече си е песен, не е труд. Си туриха покрив уния, измазаха, днес четвъртък, други ден събота. Други ден брат ми вика, ще посрещам Топузов. Събота, попладне още. Тък му изкарва добитъка женорята. Ама горещо и откъм новото разширение пищи жена. Ама пищи като че ли колед стъп нож. Не я искам тая проклета къща, кръка ми няма да стъпи в това село. Тука ли намери да ме докараш в тая тупка? Жената на Топузов реве. Цялото село тича към новото разширение и аз тичам на там и като отидах. Очите ми не могат да повярват. Гледам брат ми под страхата на Топузовата вила. Виси като хайдутин. Прехапал език. Пълно безмолвен. Ей, бате! Изгоряха ти. Виси брат ми, а в ръката му писмо. Скочих аз, сразах въжето, а той само се свлечи и изпусна писмото. Писмото ли? Помня го още. Това е единственото писмо, което съм получавал някога през живота си. Мили братко Шишо, тебе, нашите родители сте кръстили на името на славния български цар Шишман. И ти с името си пак ще живееш добре. А мен са ме кръстили Кунчо. Нито цар има такъв, нито забележителност. Но помни ми думата, че аз на този Топузов ще му отмъстя и ще го победя. Аз, братко, винаги съм бил против отмъщението и затова все гледах да си отмъщавам. Да си отмъщавам, докато намразя отмъщението. Умни хора казват, че оня, който се отмъщава, убива сам себе си. Никога, братко, когато съм се отмъщавал, не съм усещал да се убивам. Не значи това не може да бъде, нали? Затова рекох си, я да направя обратното. Да се убия. Да се отмъстя. И ще видиш, че Топузов няма да стъпи повече тук с жена си и с детето си, защото това е смърт, братко. А смъртта е неизвестност. Кажи на кмета да не настанява прогимназията в тая вила, защото човек се е бесил на нея. Хайде, целувам те, твой брат Кунчо. Послепис и
Помни, че човек сам се оплита в мрежата си, но заедно със себе си